9 декември. Моят имен ден. Ден нормален. Ден е днес за мен. И аз не съм 16 годишна, нито пубертетка романтична. Та да празнувам в наслада. За мене знам, че е награда да съм високо над нещата и да съм толкова в сърцата. С разни древни сладости човешки, като някой не правя грешки. Обичам свободата, но не на тялото, а на душата. И чуйте думата ми тежка. При мене няма грешка. Нямам нищо общо с нежка. Надявам се, че ме разбрахте. На здраве!